Здравейте, приятели, и добре дошли отново в канала ми. Често работя с зависимости. Виждал съм стотици хора, които си намират най-различни оправдания, за да не се откажат от нещо. Те казват: не е чак такъв проблем. Аз го контролирам. И един ден се запитах: а защо аз зависех от кафето? Защо, за да се чувствам бодър, концентриран и мотивиран, имах нужда от тази напитка? Защо ми беше нужно нещо външно, за да съм в добро настроение? Това не е ли същият механизъм, който виждам и при хората с зависимости? И тогава осъзнах нещо голямо. Зависимостта не започва с действието, пиенето на кафе, пушенето или захарта, а с самозаблудата. Мозъкът ми веднага започна да се съпротивлява и да дава доста хитри аргументи. Кафето е полезно и има много антиоксиданти. Не мога без него, но това не е зависимост. Какво толкова? Всички пият кафе. Тогава се запитах: това ли бях аз? Човек, който има нужда от стимулант, за да се събуди, да се чувства добре и да мисли ясно. Ако е така, значи не контролирам напълно съзнанието си. И реших да експериментирам. Какво ще стане, ако спра кафето? Зависимостта не е просто към вещества. Тя е в нашите мисловни модели, които ни поробват. Затова реших да направя тази поредица. Ще ти покажа как работят зависимостите, как мозъкът ни мами и как можем да излезем от този капан. Ако искаш истински контрол над себе си, остани с мен. Моля, абонирай се за канала ми, защото така алгоритъма подава тази информация до повече будни хора. Кафето не е просто напитка. То е ритуал, утеха, механизъм за оцеляване в нашето забързано ежедневие. Но дали наистина ни помага или само задълбочава нуждата от него? Реших да направя експеримент. Какво ще стане, ако го спра изведнъж? Резултатът в предното видео вече споменах. Първите дни бяха доста тежки, изпълнени с главоболие, липса на концентрация, усещане за умора, още преди деня да е започнал. Но след седмица нещо се промени. Енергията ми започна да се стабилизира. Повече не изпадах в енергиен срив след обед, а това е много важно за мен. Сънят ми се подобри. Заспивах лесно и се събуждах отпочинал. Имах и по-малко стрес. Тревожността, която приемах като прилив на енергия, просто изчезна. Как започва всичко? Зависимостта от стимуланти не започва в зряла възраст. Тя започва още в нашето детство. Например, шоколадът съдържа кофеин. Още като деца свикваме с ефекта на стимулантите. Мозъкът се учи. Всяко парченце шоколад ни дава ударна доза енергия, която неусетно търсим отново и отново. Създава се истински модел от сладкото към кафето, от кафето към енергийните напитки и така нататък. Зависимостта расте. Как да си върнеш контрола? Разпознай навика. Дали наистина ти трябва кафе или просто така си свикнал? Не спирай рязко, а осъзнато. Мозъкът обича плавните промени. Дай си движение, чист въздух, качествена храна. А ти усещал ли си, че даден навик те контролира повече, отколкото контролираш ти него? Сподели, моля, в коментарите. Абонирай се за канала ми, ако искаш да разбереш как работи умът ти и как да го управляваш вместо той тебе. До скоро!